Често се чува, че около 95% от хората, които пробват да търгуват на финансовите пазари, в крайна сметка губят парите си. Защо се получава така? Днес ще се опитаме да разплетем тази мистерия, като се потопим в идеите на Марк Дъглас. Ще видим защо истинската битка за един трейдър не се води на пазара, а вътре, в собственият му ум. Да, това е големия въпрос. Нали? И отговорът, интересното е, че не се крие в някакви тайни стратегии или сложни компютърни анализи, както повечето хора предполагат. Истината е много по-дълбока и е свързана с това как нашия мозък поначало обработва риска, страха и възможностите. И ето го, така да се каже, разковничето. Голямата разлика не е в това колко знаеш за пазара. Тя е в умствената нагласа. Печелещото малцинство подхожда към търговията от позицията на желязна дисциплина. Тези хора знаят, че за да овладеят пазара, първо трябва да овладеят себе си, собствените си импулси. Добре, нека се потопим малко по-дълбоко в тази идея. Първата ключова истина е, че за един трейдър съществуват два паралелни свята. Единият е външният, пазарът, а другият е вътрешният, собственият ум. Истинската, тежката битка се води именно във вторият. Това са думите на самият автор, Марк Дъглас. Той имал всички необходими знания за пазара, бил е в меката на трейдинга, Чикаго, и въпреки това губи всичко. Тази лична история е просто блестяща илюстрация, че пазарните знания сами по себе си не са достатъчни. Очевидно е липсвало нещо друго. И това нещо друго е именно нашата ментална среда. Помислете за нея като за филтър, през който всеки един от нас вижда света. Този филтър е изтъкан от нашите вярвания, спомени и емоции. Всяка една пазарна новина, всяко движение на цената, всичко минава през този филтър, преди да достигне до съзнанието ни и да оформи нашето възприятие за реалността. И тук нещата стават наистина интересни. Вижте, физическия свят е предвидим, структуриран, има ясни правила. Времето се движи само напред. Но менталният свят, той е съвсем различен. Той е нематериален. Един спомен от преди 20 години може да предизвика същата силна емоция, сякаш се случва точно в този момент. И точно тази флуидност, тази липса на структура в ума, влиза в директен сблъсък с хаотичната, непредсказуема природа на пазара. И това ни води до следващата, може би малко плашеща истина. Нашата собствена психология често е най-голямата пречка пред успеха. Умът ни е еволюирал, за да ни защитава от физически опасности, но в света на търговията тези древни защитни механизми често се обръщат срещу нас. Нека да дадем един прост пример. Представете си дете, което е било ухапано от куче. То формира едно много силно вярване. Кучетата са опасни. От този момент нататък това вярване действа като филтър. Когато види друго куче, дори най-дружелюбното, то вижда само заплаха. Реагира със страх, кучето усеща този страх и също става напрегнато. И ето, това взаимодействие потвърждава първоначалното вярване. Създава се един затворен кръг, който се самоподдържа, без значение каква е обективната реалност. А сега си представете, че кучето е губеща сделка. Колко бързо се формира вярването, че пазарът е опасен и е тук, за да ми вземе парите. И точно тук е големият парадокс. Страхът от загуба кара трейдъра да се фокусира толкова силно върху това да не загуби, че той или пропуска очевидни възможности за печалба, или пък прибързва и влиза в грешни сделки от паника. Така, в опита си да избегне загубата, той на практика самия предизвиква. Страхът се превръща в самоизпълняващо се пророчество. Ключовият момент тук е да се разбере, че пазарът не се движи от някаква студена логика или от причини. Той се движи от колективната психология. Движи се от масовия страх да не се загубят пари или от масовия страх да не се пропусне голяма печалба. Затова разбирането на собствените емоции е абсолютно първата стъпка към разбирането на емоциите на тълпата. А сега стигаме до една фундаментална истина за пазара, която е в пълен разрез с начина, по който сме свикнали да мислим за света около нас. Помислете за това. Повечето аспекти от живота ни са много структурирани. Работата, училището, дори спортните игри. Всичките имат ясни правила, имат начало и край. Пазарът не е такъв. Той е като една безкрайна река, която може да промени посоката и скоростта си във всеки един момент, без предупреждение. Той е чист, неподправен хаос. И точно тук се сблъскваме с един огромен психологически парадокс.
В тази абсолютно хаотична среда, единственият начин за оцеляване е човек сам да си създаде структура, т.е. собствени правила за търговия. Но повечето хора инстинктивно го избягват. А защо? Защото ако имаш правила, носиш отговорност за резултатите. Ако нарушиш правило и загубиш, вината е твоя. Много по-лесно е да оставиш всичко мъгляво и просто да обвиняваш пазара за загубите. Това е една от онези истини, които са трудни за преглъщане. Пазарът е напълно неутрален. Той е просто сбор от действията на милиони хора. Той не може да сгреши. Грешката винаги е в нашето възприятие, в нашите решения, в нашите действия. Поемането на 100% отговорност е първата, най-важна стъпка към дисциплината. Добре, стига с диагностицирането на проблема, време е за решението. Как всъщност се случва тази трансформация от губещото мнозинство към печелещото малцинство? Пътят, както вече стана ясно, минава през овладяването на вътрешния свят. Има една аналогия, която улавя същността на това перфектно – ходенето по огън. Успешните огнеходци не правят въглените по-студени. Те променят менталното си състояние до такава степен, че да преодолеят болката и страха. По абсолютно същият начин трейдъра не може да промени пазара. Единственото, което може да промени, е своята гледна точка и своята реакция към него. И така, пътят е ясен, макар и със сигурност да не е лесен. Първо, създаване на структура. Лични правила, които се следват без изключение. Второ, практикуване на самоприемане. Да си позволиш да грешиш и да се учиш от грешките, вместо да се самонаказваш. Трето, поемане на пълна 100% отговорност за всяко решение. И накрая, развиване на гъвкавост на ума. Да се адаптираш към пазара, вместо да се опитваш да се бориш с него. Този въпрос е в самата сърцевина на всичко. Твърде много трейдъри са водени от егото си, от нуждата да докажат, че техният анализ е бил правилен, но пазарът изобщо не се интересува от това. Постоянните победители се фокусират върху това да правят пари. А това понякога означава да признаят, че са сгрешили, много бързо, да затворят позицията и да сменят посоката. Нека го кажем отново, защото това е може би най-важната идея от всички. Пазарът не е някаква зла, външна сила, която ни причинява страх или алчност. Той е просто едно неутрално огледало. Страхът, алчността, надеждата – всичко това идва от нас, участниците. Пазарът просто го отразява, увеличава го и ни го показва в най-чистия му концентриран вид. И така, завършваме с този въпрос, който е по-скоро за размисъл. Когато се погледне в пазара, какво всъщност се вижда там? Дали се виждат обективни възможности и вероятности, или се вижда отражението на собствените страхове, надежди и пристрастия? Отговорът на този въпрос разкрива много повече за нас самите, отколкото за пазара. И точно това е ключът към овладяването му.